На мом матерњем језику каже се Дунав е река која што ги спојува народите, а на бугарском Дунав е река која то сврзва хората. Дунав е река која то сврзва хората. А шта тачно значи то што сам рекла? Дунав је река која спаја људе. Dunav na 846. kilometru napušta Srbiju i nastavlja svoj tok ka Crnom moru između Bugarske i Rumunije. Tragovi života na tom potezu sežu još iz praistorije. Osnovali su ga Kelti, a dolaskom Rimljana na starim temeljima podiže se grad Banonija, kojim su Rimljani vladali do 46. godine. Zbog blizine Dunava bio je značajni centar rimske provincije Gornje Mezije. Na severozapadu Bugarske, na desnoj obali Dunava, u blizini granice sa Srbijom, smestio se grad Vidin. Ovo je miran gradić koga na periferiji grada krasi čuveni most Dunav 2. Eno, vidi se tamo u daljini. Preko reke, on ovu oblast povezuje sa rumunskim gradom Kalafatom. Otkako je izgrađen 2013. godine, postoje novi simbol ovog kraja. A simboli ovog kraja su i bogati tragovi prošlosti koji se mogu videti svuda u ovom gradu. Ja sam se od uvek lepo sporazumevala sa ljudima iz Bugarske i sa svojim prijateljima, a i sa ljudima koji žive ovde, naravno, na svom jeziku. Ja sam inače iz Makedonije i danas ću da proverim svoje znanje bugarskog jezika. Koja nam je prva tačka u istraživanju ovog grada na Dunavu? Ja ću da posetim Babu Vidu. A ja ću da saznam nešto više o Vidinu danas. Tvrđava Baba Vida je jedna od retkih potpuno sačuvanih tvrđava u Bugarskoj. Nalazi se na severoistoku grada uz Dunav. Koji period poteknula kulata Baba Vida i koliko je značajna za istorijata na gradu Vidin? Krepusta Baba Vida ima mnogo stara istorija. Тя е изградена върху основите на античния град Бунония. Бунония означава добра здрава крепост и е обхващала около 200 декара на територията на квартал Калето в центъра на град Видин. И останки от антична Бунония са вградени в основите на крепостта Баба Вида, като тук те са видими от 3 век от новата ера. Този античен град е съществувал до 5 век от новата ера, когато е разрушен от чести нападения на авари и хуни. Тогава владетелите решават да бъде изградена една голяма крепост, стратегически важна, защото ние се намираме на брега на река Дунав и тази крепост да бъде използвана при отбрана, ако има нападение от съседни територии или при нападение от наши владетели върху съседните територии. От един анонимен хронограф е известна с името Седмовърхи Вавилон, което значи, едното от тълкуванията е, че е имало 7 кули. Vidin je grad koji broji oko 50.000 stanovnika. Na prvi pogled je miran, ali i lep gradić. Koliko su zapravo stanovnici Vidina okrenuti ovoj reci? Prvo, dobrodošli u Vidin. Hvala. Devizat na grad Vidin je večan strašna Dunav.
което от само себе си идва да покаже, че ние сме изключително обърнати към тази река. Реката и водата като цяло е живот, така че цялото население на града и на околните села по някакъв начин свързва живота си с тази река. Јас сам приметила да постои добар систем одбрана од поплава, да се овие високи бедеми заправо добри да одбране град од Дунава уколико дође до његовог превеликог раста нивоа. Постои још нешто овде што е добро осмишлено за тоа? А така е. Брега на град Видин е доста висок за наша радост и успява да ни опази от високите води. Последно проблемите, които имахме, бяха през 2006 година, когато отново за наша радост не успя да залее града, беше стигнал до нивото на стената горе. Това е една система от метални прегради, която вдига още около 2 метра, 2 метра и половина стената, която надяваме се в някакъв момент да може да помогне на града от наводненията. Дано да не се стига до там. Може би нашия късмет е, че румънския бряг от среща е доста по-нисък и водите на Дунав се разливат натам. Смята се, че крепостта имала завършен вид през 10 век. 9-10 век. Тя се е градила много дълго време, защото Видин е на изключително равно място, на брега на реката, и камъните са се пренасяли от много далече. Обработени камъни, които са се използвали за градежа на крепостта. Но основният градеж е от времето на Втората българска държава, от времето на цар Иван Срацимир, който се обявява за независим владетел, и тази кула, която е най-високата кула, висока 16 метра, е с неговото име, Срацимировата кула. Тя е от този период. Крепостта е с изключителна важност за града. Тя никога не е превземана със сила. Турците предварително преценяват колко тя ще бъде важна и не унищожават крепостта, а я приспособяват, за да могат да я използват за свои цели. И така доизграждат вътре помещения, вътрешен двор, насипват насип, който да се изтласкват оръдията на горната тераса и покриват кулите. До тогава са били открити кули с заборет, след това те ги покриват и доизграждат с тези тухли и ги превръщат в наблюдателници. Отгоре се вижда всякакво движение по реката, защото града може да бъде обстрелван и от корабите по вода, както и всякакво движение, защото града е на равно място и при едно ниско строителство през този период всякакво движение се наблюдавало от самата крепост. Всъщност реката играе много важна роля през този период, през целия период на 2000 години и повече живот в този град, защото тя е и поминък, тя е и култура, тя е връзка с изтока и с запада. От тук, от Видин, риба се изнасяло дори за Цариград. Имало е специални начини за съхранението на риба, за да може тя да стигне свежа до пазарите на Османската империя. Upravo se nalazimo kod luke, koja je zapravo mesto za turističke kruzere. Koliko je Dunav ovde interesantan turistima kroz Vidin? Koliko kruzera prolazi? Izgleda, da je dosta interesan. Nije smo jedna od točkite na kojito svički evropejski kruizi spirat i prestojavat den ili dva. Последните 6 или 7 години има непрекъснат растеж на круизните кораби, които пристигат в нашия град. За да кажа, за полугодието на тази година са над 35 000 туристи, които са дошли с круизите. В
винаги е бил пристанище. Видин е град, който съществува повече от 2000-2300 години и през цялото това време е бил важна точка на река Дунав. Всъщност те са Видин юг и Видин север. Видин север е пристанище с по-дълги традиции, работи и включително и сега, като през последните две години има растеж на корабите, товарните кораби, които акостират при нас. Драго ми е, що то чувам и надам се да че те реку користите još više u te crhi. Hvala vam na razgovor. I šta si saznala o prošlosti Vidina? Pa bila sam i posetila Baba Vidu, tvrđavu, a sada čitam o tome da su Vidin osnovali Kelti, ovde su podigli svoje utvrđenje i nazvali ga Dunanijom. Ti? Ja sam malo prošetala ovim parkom koji je izgrađen uz samu reku i koji je star preko 100 godina. Inače, sam stil izgradnje je preuzet od Austro-Ugarske. A postoji jedna staza koja od ovog parka vodi baš do tvrđave Baba Vida koju si danas posetila i nazvali su je stazom zaljubljenih. Divno. Nego ja sam malo gladnila od ove šetnje. Šta kažeš da potražimo neke dunavske specijalitete? Pa ne znam baš za dunavske specijalitete. Znaš, ja i nisam neki ljubitelj ribe, ali znam da Bugari jako vole srpski roštilj. Vodim te na jedno mesto. Idemo na srpsku skaru. Ajde. Kao što sam rekla Sanji, danas ćemo jesti srpski roštilj. Dovela sam je ovde, u mesku, gde ćemo da jedemo jako lepu hranu, a tu je sa nama gospodin Ivan. Ivane, recite mi, koliko su turisti zainteresovani za srpsku skaru? Turisti... Ima zainteresovani turisti. Povećito su zainteresovanite našće si hora tuka u Vidin. Доста добре намират храната, нашата храна. Ние сме си производители, като рецептите са ни от Сърбия. Аха, значи воле сръбско скаро, ел така? Много воле сръбско скаро, да. Абсолютно всичко ни е по сръбски рецепти и си го произвеждаме ние. Ваше место? Наше место, ние си го произвеждаме и доста се харесва на хората. Prvi put jedem krompir, salatu sa mirođijom i jako mi se sviđa, a meso je divno. Odlična, odlična kombinacija. Sjajan ti je bio izbor, svaka čast. Najznačajniji grad Bugarske na Dunavu je grad Ruse. Smešten na severoistoku zemlje, proteže se od ostrava Matej, povezanim sa kopnom i ušće reke Rusenski lom u Dunav na zapadu, do brda Srpčeto na istoku. Istorija kaže da se tračko pleme Geta naselilo u toj oblasti u 6. veku pre nove ere, a potom su ti predeli potpali pod uticaj Rimskog carstva koje se širilo u Donjem Podunavlju. Osvanuo je novi dan. Stigli smo u Ruse. Kažu da je ovo najvažnija rečna luka na Dunavu u Bugarskoj. Kažu i da je upravo Dunav doprineo razvoju ovog mesta. Nalazimo se u centru grada koji je veoma živopisan i lep. Vreme je da istražimo ovo mesto. Ja ću da vidim kako Ruse živi danas. A ja ću da istražim prošlost. Najznačajnije utvrđenje još iz doba Rimljana u ovom delu Dunava je mesto gde se trenutno nalazimo, a ovo mesto se zove Sexaginta Prista. Da vidimo šta to ime znači. Ime to na rimskata krepost označava 60 koraba od tipa Pristis. Ovo ime znači 60 brodova. Dejane, kažete li nešto poveće za ovo utvrđenje?
Сексагинта Приста е една от най-ранните крепости римски, които възникват в днешна Североизточна България. И нейното построяване е свързано с завладяването на тези земи от Римската империя. Говорим за средата на първи век, времето, когато Тракийското Одриско царство е унищожено и на негово място се появява провинция Долна Мизия. По това време възниква Сексагинта Приста като флотска станция, именно във връзка с доставката на хранителни продукти и боеприпаси за разположените по римската граница войскови части. Нашата крепост, тази, която е тук, е една от трите крепости, носещи името Сексагинта Приста през античния период. Най-ранната е тази, която вече не съществува, защото на нейно място е построено съвременно българско пристанище. Втората, също в съвременния град, също така не проучвана археологически, за съжаление, и тази, на която се намираме днес, знаем дори официалната дата на нейното откриване, а това е 22 октомври 297 година, времето на император Диоклециан. Една от малкото крепости в България, на която знаем точната дата на откриване. Колко е от оригиналната твърдина до сега останато съчувано? И колко е важна за Дунав? Това е много интересен въпрос, защото Сексагинта Приста, това е предшественика на днешния град Русе. За жалост от нея е останала тук в нашия музей експонирана 50-60 метра от крепостната стена, няколко сгради, но последните 12-13 години аз и моите колеги археолози от музея копаем, извършваме археологически проучвания в други части под съвременния град. Хванали сме храм на тракийския конник и на Аполон, щабната постройка на тази римска крепост, отделни други сгради. Дори в момента нашите колеги отново копаят от Сексагинта и всяка година изникват нови и нови податки, какво точно е представлявал тази римска военна крепост и впоследствие и късно античен град. So, Borjana, I heard that you are trying to develop the tourism on the Danube River here in Russia. Да, всъщност сектора на туризма е туризма в Русия и в региона около Русе е един от основните сектори за развитие. Русия е естествен лидер, що се отнася до развитие на туризма и на културата. От много години, може би вие сте имали шанса да се разходите, да видите центъра на Русе, основните забележителности, които са магнит за туристите чуждестранни, идващи от България. От много години всъщност Русе развива различни политики, за да привлича повече туристи. Тук на брега на Дунава това е много видимо, тъй като всяка година над 300 кораба с много чуждестранни туристи идват, акостират на русинския бряг и от тук влизат и във вътрешността на страната. Така че ролята на Русе, развивайки и създавайки различни туристически атракции, културни събития, фестивали, привличайки туристи в региона, да служи като пример, да развие, да съдейства, да стимулира развитието на туризма и в широкия регион около града. What kind of aspects you try to develop? What is the three main things? Както казах, туризма не само в Русе, но и в цяла Северна България, в целия Дунавски регион е една от водещите сектори, в които се търси развитие и в които хората инвестират много усилия, за да привличат хора и да развиват икономиката. Регионът е богат на естествени, на природни красоти, природни забележителности и дадености, на много защитени паркове и територии. Има много велотуристи, туристи, които искат да прекарват повече време в природата, така че природният туризъм със сигурност е една от сферите, в които не само Русе, но и цяла Северна България инвестира усилия. Това, което например, мога да споделя, че в момента българските градове по поречието на Дунав безпрецедентно са обединили усилията си, за да могат да формират една организация за управление на новосформирания Дунавски туристически район и по този начин, всъщност, сядайки на една маса, определяйки общи приоритети, да способстват за развитието на нови маршрути, на нови продукти и в крайна сметка да привличат повече туристи.
кажете ни нешто повеќе за тоа колку се Сагинта е сега интересна за туристи? Това е многу, многу хубав въпрос, защото, както обичам да казвам, нашия обект предизвиква усмивките в туристите. Имахме преди десетина дена традиционен вече за 6-7 година римски пазар, в който римският град оживява. Хора облечени в римски дрехи, дегустации на традиционни римски храни, занаечи, ковачи, войници, танцорки, театрални представления, нощни концерти на ефектно осветление. Всичко това е Сексагинта Плюста за съвременния град. Хиляди посетители идват в този ден, за да усетят какъв е бил животът през римско време тук на това място, където Римската империя отбранявала Дунавската си граница. Много интересна приказна ни разкажавте денеска за Сексагинта и аз много би сакала да можам да дојдам баш во тие денови кога се случуваат овие римски карневали. Карневал, да. Карневали римски и да уживам и да го почувствувам тој дух на античкото време тука во вашиот град. Ви благодарам многу за разговорот и се надевам дека ќе се видиме повторно тука некаде. Заповядајте отново. Ви благодарам. Talk about the Danube River. What do you like the most and what do you want to change personally? Река Дунав е много тясно свързана с идентичността и с емоциите на хората, които са родени покрай Дунава като мен. Аз съм родена в Русе, израснала съм в Русе и в момента съм избрала за свое, за място, на което да се развивам Русе. Така че всички важни моменти през живота ми, малко или много, са преминали през досега с тази голяма европейска река. Русенци осъзнават, че това е реката, която ги свързва културно, емоционално, чрез паметта, чрез историята, с всички други, които могат да бъдат намерени по течението на реката. Всъщност, чрез реката в Русе и в България пристигат най-големите културни влияния на 19 и на 20 век. Така че тук, на брега на Дунав, ние водим гостите си, когато искаме да им представим града си в най-добрата светлина. Дунав е част от нашата идентичност, от нашето разбиране за това какво е да си русенеца и какво е да си представител на тази дунавска култура. Това, което аз, за което аз работя и което искам да се случва по-добре в бъдеще, е наистина хората все повече да осъзнават река Дунав като връзка. Тук виждаме румънския бряг от среща. Българите и румънците дълго време осъзнават реката като граница, като бариера, като нещо, което ги отделя. Сега обаче в контекста на европейското ни членство, на членството в Европейския съюз, е крайно време вече да почувстваме, да разберем, че реката е връзка и по нея трябва да се изграждат мостове. Мостове не само между нас и румънците, но и мостове с всички останали култури и народи, които живеят и работят около реката. Ovde je zalazak sunca predivan. Još malo je vremena ostalo da istražimo bisere Bugarske na Dunavu. A ja znam jednog Alasa koji će nam ispričati nešto iz svog ugla. Koje tajne on krije uz Dunav? Nikolaj, how much people are here attracted to the Danube River? Ами, аз мисля, че хората, които живеят в град Русе, се израснали повечето от тях, като моето поколение покрай реката и тя една се превърна в част от живота им. Неизбежно е да си русенец и да не посетиш поне един път дневно реката. Много хора намират различни неща в нея, най-вече място за отдих и почивка. Други хора споделят нашето хоби и се отдават на риболова. Why do you like and love this river? Основно я харесвам, защото когато съм около нея,
се оттърсвам от ежедневието напрегнато, в което живеем всички и се отдавам на собствени мисли, неангажирани, най-вече ми носи спокойствие. Really? Да. So you have a wonderful fishing road. I'm not an expert, but can you tell me what kind of fish you can catch with this? Основната ми цел за риболов са шарановите риби, шаран, амур, както и сом. Did this river sometimes makes you angry? Не, в никакъв случай. Имало е пъти, когато съм на риболов и в тия риболовни излети не успявам да хвана нищо, но това не ме прави нещастен или ядосан, понеже знам, че моята риба е някъде там и тя ме чака със следващия път. Искам да ви кажа за една съвместна инициатива между Румъния и България. Има съществуващ проект, в който ще се опишат риболовните маршрути и най-добрите места за риболуване, okay, в който ще бъдат посочени видовете риба и на каква стръв могат да бъдат уловени. Wow. Да, това е съвместна инициатива, която те първо ще бъде изградена, вече е финансирана и се надяваме европейските държави, останалите, които граничат с Дунава, да прегърнат идеята и да се изгради една такава обща платформа от делтата на Дунава до Германия. Мобилно приложение и всеки се гледа къде може да отиде на риба и да лови каквато риба в уреченото време от годината е подходящо да се лови. So, when is best time for fishing? Най-доброто време за риболов е сега и рано сутринта, затова трябва да ви оставям, защото риболова ме чака. Окей. Okay. До виждане. Pratili smo Dunav duž njegovog toka kroz Bugarsku. Imam utisak da ovdje Dunav umirujuće deluje na ljude. Naučila sam malo bugarskog, malo makedonskog, a dosta su me razumeli i na mom maternjem jeziku, na srpsku. U mojoj kući je kao u Vavilonskoj kuli. Pričamo nekoliko jezika i zaista uživamo u tome da upoznajemo nove ljude, kulture i narode našeg Balkana, a i šire, razume se. Kako smo ono rekli na početku? Čekaj, podsjeti me. Dunav je reka koja spaja ljude. Dobro. A na bugarskom? Jel se sećaš? Dunav je reka koja ta horata... Dunav je reka koja to svrzva horata. Dunav je reka koja svrzva horata. Koja to svrzva horata? Koja to svrzva horata. Dobro, za početak.